поднесем един специален подарък. Подарък, който не е просто вещ, а преживяване. Почивка за двама. Вярваме, че най-ценните моменти не се купуват, а се изживяват. Искаме ти и мама да имате време само за себе си, да създавате нови моменти и да се радвате на живота, така както само вие умеете. И днес, когато отпиваме за твоето здраве, чашки нагоре, искаме да ти кажем само едно. Не броим годините ти, броим моментите, които се ни карат да се гордеем, да се смеем и да се чувстваме обичани. На здраве за още безброй такива моменти. На здраве за теб, за човека, който за нас е повече от баща, повече от съпруг. Ти си нашия дом, където и да сме. С оркестър събудиме, с нашата песен поздравиме. Луди сме и още как, но с тебе искам пак и пак. С оркестър събудиме, с нашата песен поздравиме. Луди сме и още как, но с тебе искам пак и пак. Очите ти, огън са и аз танцувам в тях. В ръцете ти, в ръцете ти, какво е да си у дома, разбра. Това е го брак. Ще се ожениш за мен. Бързай. Ако кажеш да, ще му направиш наистина много щастлив човек. Ако кажеш не, всичките ще върчат по още един.